Уважаеми зрители, знаехте ли, че водата може да гори като бензин? Вече от много години има доказателства и практически примери. Превозни средства респективно биват задвижване с водород. Широко разпространено е мнението, че това не е економично. Напротив, в състояние на трептене, постигнато чрез частотни генератори, се достига благоприятно до разделянето на водата на водород и кислород. И понеже крайният продукт е отново вода, се запазва перфектния кръговрат на природата. При това, без да се унищожава каквото и да било, или да се натоварва природата с каквито и да било газове. Биват представени изключителните резултати, как само с 1 литър вода могат да се изминат 80 км. Стенли Майер от Америка патентира това откритие още през 1989 година. Но за съжаление, съвсем скоро след това намира смъртта си при съмнителни обстоятелства. Очевидно, тези енергийни възможности не бива да бъдат достояни на публичното пространство и да бъдат дискутирани, понеже тук съществува една определена група от хора, която прави всичко възможно да саботира подобна енергийна независимост.